Не сложи на главата. Станам те. Не качи. Не знам как е, бе. Не качи. Не криво. Помниш ли един път? И аз се пробвах да се сложат камъни и не успях. Айди за чао. Пак едно малко слънче. Аванси! Айде, моето момче, да насам. Полегнала е Тодора. Не. Айде, идвай. Айди вънка. Оле! Заснеха, ако знаете каква слънска опашка скочи е там долу. Вижте, балона е там скочи. Нещо огромно. Не. Ванката събира багажа. Ники вчера изкара един голям, най-големия му. Тази седмица беше за подобряване на рекорди. Много добър риболов. Аз съм вчера, една вечер, де вечерта, нищо. Вчера 5 съмчета и на ванката на шаранската един, много малък, 2-3 кила, дече го издам, 6. Не, 4 вчера, това 5-я. Ако го изкарам, той вече иди. Иди, ама са не види. Върти газа, дърти. Пенчо, айде Пенчо, удари. Тази седмица е седмицата на Шиманото тройка. Ама не е право ударите. Дай. Като че ли някаква друга придрънка, Каква красота. Не е живот това. Няма по-хубаво звук пак как скърца конеца. Той няма да е много малък, да знаете, момчета. Той ще е добър. Ники, идвай с лодката, Ники. Айде, идвай. Оле, къде са плоканици?
Значи вижте, това е Daiwa GC100A. И си купувайте такъв макара. Конец 0,50. Shimano Force Master Catfish AX 3 метра. А сома е 2 метра. Пръчката е 3 метра, а сома е 2 метра. И другия път трябва да е пръчката 3 метра и сома да е 3 метра. И след това пръчката 4 метра и сома 4 метра. О, плоканици, плоканици, плоканици. Сега да беше тук Слави, ще да му бръкне в устата. Ей го, красавица идва. Аха. Айде, бате. Ела тук сега. Го изкарах вече. Плоканти, плоканти, плоканти. Аз ги прибрахме от всичките. То 2 метра? Сега ще го измеря. Еба майката, знам колко ми е. То ми е най-големия за този риболов. Повече ще. Не, сега ще го измеря. 1,67. Ево го видя. Айде, красавици лапка. Ей, ба! Ей, какви са злобни каквата. И бах тяхната майка. Похапат така, че. Не знам, някакъв фанин 200 кг, как ще го варим. Грам... Така кажи де. Ето момчета са Бако Мишо ще да го пусне. Ма я го засили сега тук на то. Ето тук го засили, бе. Айде засили го, бе. Засили го, да е, бе, то дръбосък да е, бе. Айде. Ще ба май. Бе, откаче някъм от нея. Много са зломни, бе. Много хапат и то му хапат. Ужасно си сега.